На 25 март учениците в клуб Езиците на Европа по програма Успех проведоха втората си представителна изява. Тя включва презентация на тема "Слушането и говоренето, ръка за ръка по пътя към успешната комуникация". Особен интерес предизвикаха интерпретацията на тема "Мълчанието е злато". 12-класниците демонстрираха как понякога за успешното общуване изключително важно е умението да слушаш активно. Ръководител на клуба е госпожа Ювелина Бойчева. Госпожа Бойчева, какво в работата на клуба представлява особен интерес? Интерес за участниците в клуба е, че могат да се занимават с това, което много обичат, в нашия случай английски език, да общуват с хора, които също обичат да се занимават с това, да обменят информация и да се учат и забавляват в една не толкова официална и приятна атмосфера. С какво дейността на клуба Езиците на Европа дава предимство на участниците в него? В нашия клуб съчетаваме полезното с приятното. От една страна участниците се научават да развиват 4-те основни езикови умения – слушане, говорене, четене и писане. От друга страна развиват и личностните си качества, умеят да се справят по-добре с голямо количество информация, да бъдат аналитични и системни в подбора на това, което им трябва и да съчетават овладяването на английски с приятни емоции. Благодарим ви. За ТВ Димитровград Диана Близнакова, клуб Млад журналист по програма Успех ФГ доктор Иван Богоров.